Не сте очаквали така, ако ти е в работилница, но пък знаете, че всеки петък сме тук в сервизния център на Gplay и си говорим за хардвер. Днес ще ви покажа една от серията кутии NAS на компания, която ужасно много харесвам, с много странно име, Jonesbo. Но пък веднъж като го кажете и вече не ви е чак толкова странно. Jonesbo. Вижте как изглежда интересно. Между другото, машини днес използваме за визуализация 32-ката на Samsung G8 4K. Последния да затворя вратата 940 Hz. Уникално зверче, за което ще правим едно специално видео. За нуждите на това видео сме дали brightness на Max. Така че това е brightness на Max, но не сме махали още стикерчето. Това ще го направим в едно специално видео. Днес ще си говорим за варианта, в който човек си избира да си направи NAS PC срещу решението да си вземе готово NAS устройство в случая на Synology. Какво ни е важно да знаем специално за тази серия на Jonesbo? Тук имаме наистина фокус върху NAS-а. Тоест имаме повече дискове, с малко ще ви покажа точно колко. Огромният плюс да си направиш една NAS конфигурация, спрямо да си вземеш един NAS storage, че реално това е един компютър. Тоест може да го използвате за повече неща. Нали? Това е един голям плюс. Какво направих аз машина? Първо искам да ви отворя кутията. Само една секунда. Така, това е Jonesbo N4. Имаме модел N2 и N3. Самите Jonesbo наричат този цвят канадски пушен лешник. Сега аз няма да коментирам канадски ли е, пушен ли е, лешник ли е, но това е канадски пушен лешник. Така си го кажат официално, живи и здрави да са. Какво ни правиш не е отгоре, Ники, когато погледнем? Че реално форм фактора ни е MATX, а не ITX, което означава, че можем с доста добро дъно като цена да си свършим работа. От тук нататък, заставайки под пушения лешник, ще видите, че имаме място за 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 5 инчови диска. Всеки от тях застава в ето тази шейничка, съответно това ластиче с болчата идват от Jonesbo и може да бъде поставено където ви е удобно. Идеята е, че за бързо вадене и за слагане, знаете, това си е много важно, независимо дали става дума за един диск, 2, 3 или 4. Това цялото нещо идва като комплект, ето тук ще го плясна отгоре. Ето ви, имате вариант за 8 диска, съответните гумички, болчета. А от тази страна, обръщам внимание, тъй като имаме за поставяне на два малки диска 2,5 инчове SSD-та, съответно имаме пликче, на което имаме отделно за SSD-та. Какво ни трябва в кутията? В кутията имаме допълнителен вентилатор на задния панел. Ето виждате го. И виждате и как са изведени статите. Да се види отзад. Вентилатор, да. Ето, показвам го. Вентилатора отзад, който е за вкарване на въздух. Препоръчвам да имате варианти, може да добавите още вентилатори, ако искате. Ето ви от предния панел кабелите, които ви излизат. Нормално, които влизат на хедерите на дъното. Това е в случай, че искате да си използвате тайпчето специално отпред. USB-то, всяко дъно има вече за USB хедър, но не всяко има за USB Type-C. Обърнете внимание само, ако може Ники да покаже, как са ви извадени хардовете 1, 2, 3, 4, вижда се реално, имате общ кабел отзад, който е свързан и много удобно за хората, които искат да си направят, пак казвам, на сервер. Тук имаме възможност за 6, 3 и 5 инчови диска и 2 диска, 2 и 5. Въпросът е обаче чисто дъната платка, колко SATA порта има, защото трябва да ги извадим. Сега, аз съм ви направил едно решение, примерно, което ние с кутията Jonesbo N4 и 3.12100F 4 ядрен 8 нишков H610 дънце 8 GB RAM SFX Pro 450 W захранване, което разбира се вчера свърши, но иначе го държим на склад, вчера замина. И обърнете внимание, един много полезен кабел, който от една SATA ви дава две. Защо?
защото на FSP този модел имате 3 SATI. Хареса го този вариант, тъй като захранването ни е SFX, защото цената му е доста добра. Следващия ни вариант отиваме на Dagger на FSP или на Lian Li, което ви още стои някои лева отгоре. А в случай с два такива преходника, един към два, ще може да си свършите работа и да си вържите дисковете без абсолютно никакъв проблем. Това решение излиза на цена 746 лева. Сега, може да се добави охладител до 70 мм, ниско профилен, но така или иначе процесора не се твари по никакъв начин в една такава машина. Пак каза, може да се добавят и още вентилатори, ако искате. Не смятам, че е нужно, но пак казвам, ако искате. И сега отиваме на сравнението. 746 лева ни е този вариант. В другия вариант ви сравнявам, стартираме от първия модел на Synology, при който, обърнете внимание, цената стартира от 1133 лева. Процесора ви е Intel Celeron J4125 и имате 2 GB DDR4. Точно това е, за което ви говоря. Тук не ви трябва, дори можем да паднем и по-надолу при N4 конфигурация, тук не ви трябва нищо, кой знае какво. Но плюса, използвайки Synology, е реално, че имате софтуера им. Нещо, което наистина е един плюс за хората, които искат да вземат готово решение, така наречения Disk Station Manager, които искат да вземат готово решение. Иначе, изходите и опциите тук малко или много се препокриват, разбира се, с N4 кутията. Да, тук са доразвити някои опции, които смятам да твърда, че много малко от масовите потребители ще използват. Дължен съм това да го кажа. Но, реално, отиваме на тънкия момент. Използвайки тази система, на вас ви трябва софтуер. На вас ви трябва някакъв софтуер, който да ви свърши на работа. Хората, които се занимават, знаят, че има доста такива софтуери. Аз само ще кажа, че, повярвайте, има прекрасни софтуери, като TrueNAS, който ние използваме, като OpenFiler. Хората, които искат повече да го използват за мултимедия, има, знаете, великия Plex, има Kodi. Изобщо има Open Media Vault. Доста варианти, които ще ви свършат работа. Така че не трябва да ви плаши, че няма софтуер. Софтуер има колкото иска. Хората са писали, постоянно го развиват това нещо, тъй като това си е така фенско. Определено. А и аз в днешно време препоръчам, ако обичате да държите доста данни, огромният плюс е, че тук в крайна сметка, имайки толкова много слотове за дискове, при една доста добра цена вече за дискове, спокойно може да си ги направите на MirrorNAS, т.е. дори един диск да изгърми, да имате другия и така нататък, доста е удобно. Много ми харесва концепцията на Jonesbo, определено са така хванали една ниша, която е много интересна, а и все пак канадският пушен лешник придава една много готина визия на тази машина. Тук имаме филтър, за да не влиза прах, който много лесно се сменя. Обзето, изпипали се и кутията, ето вижте колко бързо се сглобява. Буквално правим цак, тук това е на магнити. След като сме си асемблирали машината, прибираме. Цак, и машината е готова. Вижте какво готино. И реално видите как това нещо стои до един монитор. Ето, вижте ви цялото решение. Виждате за какво става дума. Сега, съчетанието 4K OLED 32 и NASA. Но вижте, това е работилницата. Ние сме заобиколени тук от такива неща. В крайна сметка идеята беше да ви покажа едно интересно решение. Това е идеята на петъчната работилница. Да си говорим за хардвер, да ви споделям така информация за канадския пушен лешник. Обърнете внимание, Jonesbo имат серия N3, N2. Обърнете внимание, там даната са ITX, което е малко бърка в джоба, тъй като там ефтини дана няма, но за мен N4 е така много приятно решение и аз реших да ви покажа. Разбира се, тук може да се направи и с AMD платформа без абсолютно никакъв проблем. Така или иначе, пак казвам, Ryzen 3 и 3 напълно покриват нещата.
видяхте, че самите Synology така наче се използвали Pentium процесор. Какво да кажа? Мислили са го хората. Celeron не беше J425, значи Pentium си е... Нали, дигаме лево. Ако това видео ви е харесало и всеки петък ви е кеф да си с мене в работилницата, дайте един thumbs up и ви очаквам следващия петък отново тук. И най-вероятно ще си говорим за компютри, за G-Fest. Айде!